Subscribe to my channel. Здравейте на всички! Днес ще ви покажа как да приготвите яйца Бенедикт с авокадо, луксозна закуска без излишни калории. Сега ще ви обясня как да направите холандес с кисело мляко. За тази рецепта ще ви трябват кисело мляко, лимонов сок, горчица и малко сол и пипер. Първо, смесете всички съставки в малка купа и разбъркайте добре. Холандезът с кисело мляко е не само по-лек, но и по-здравословен, защото съдържа по-малко мазнини и калории. Сега ще демонстрирам как да поширане яйцата и да препечете пълнозърнестите хлебчета. За перфектно поширане на яйцата първо кипнете вода в тенджера и добавете малко оцет. След това внимателно го плъзнете в прящата вода. Оставете го да се пошира за около 3 минути. Междувременно препечете пълнозърнестите хлебчета до златисто кафяво. Ето така се прави. Изтадистом да отютази. Покажете как да нарежете авокадото и да го добавите върху хлебчетата, след което поставете пошираното яйце отгоре. Завършете с дегустация и покана към зрителите. Вкусно, здравословно и готово за минути. Ако ви хареса, ударете палец нагоре и се абонирайте за канала.